Една германска яхта има пред къщичката. Да отидем да видим Благовест научим Ники как плува. Ето го коленцето на Благовест научим Ники. Не, това не се спира. Ела, Багилако. Ела, да. Ей, бебе! О, Тони се то кани калитра бе тао, тато ехи. Ела, диксима. Диксима с ти, Борис. Е? Е? А, не. Ой. Ела. Давай. Ела, аврил февго ме, автото лефтел видео. Тато. Февги, февги. Они. Мы кроссфер. Эго там мену, да. Да. А, мы идем тену с августа, пали Элигу. Се първе дъжд, къпане се първе дъжд. Оре, да. Сави. Приятелката на Нико. Евангелие. Благовест на ученици. Ето ме и мене. Вагелако. Спирам. Спирам.